Здравейте! Имали ли сте често усещане на умора, на липса на желание да вършите каквото и да е след разговора с определен човек? Това може да е знак, че този човек е имал токсично влияние върху вас. По-точно, ако след разговора ти с определен човек имаш чувство за вина, чувстваш се изтощен, просто се чувстваш мръсен отвътре и не можеш да разбереш какво се е случило. Аз имам такава ситуация. Моето бившо гадже беше такъв човек, токсичен. А по-точно да ги наречем вампири. Те ни взимат енергията. Това са енергетически вампири. И така де, бях с това гадже определено време. Начално, естествено, всичко беше наред. Но след това, след определено време, аз почвах да се чувствам супер изтощена. Супер мръсна отвътре. Постоянно, дори да ви кажа честно, избягвах да се погледна в огледалото, защото постоянно бях една такава негативна, стисната, мислех се за грозна, мислех се за тъпа и в смисъл бях едно негативно кълбо. И постоянно след срещата ми с този човек съм се чувствала супер изморена, все едно съм била на кардио, все едно съм била на фитнес, все едно не знам какво съм правила. И да ви кажа честно, имах ужасно чувство, че съм мръсна отвътре. Така де. Това са хората, които ни взимат енергията, токсичните хора. И в това видео ще ви разкажа как да разпознаем, че около нас има токсичен човек. Понеже доста често ние не може да го определим. Тоест, те са такива хора като нас. Но по едни определени признаци, те ни показват, че тези хора са токсични. Номер 1, той е песимист. Какво означава това? Това е човек, който очаква само най-лошото, най-негативното. Буквално живота му е един черен, тъмен, гаден, той не вижда нищо хубаво около себе си. Той гледа света с недоверие и така нататък. И в повечето случаи ние, които сме от среща, ние сме с розовите очила, живота ни изглежда прекрасен, срещнали сме човека, който ни прави щастливи. И в същото време виждаме, че този човек е такъв негативен, че е тъжен. И започваме да си мислим, какво ли му се е случило, какво ли е преживял. И се опитваме да му обясним, че живота е прекрасен. Но това е най-тъпото нещо, защото той човек бил в главата, че живота е гаден. Колкото и да му казваш, че всичко е прекрасно, той няма да го разбере. Номер 2. Той вади скелети от гардероба. Какво означава това? Когато сте се скарали, когато нещо той усеща, че не върви по план, че усеща, че той е направил нещо лошо и той усеща тази вина, за да не бъде тая вина на неговата страна, той внезапно започва да споменава за миналото. Да, преди може да сте направили някаква грешка, да сте го наранили, нещо. И той постоянно, каквото и да стане, каквато и караница да стане между вас, той винаги ще я споменава. Например, ти сещаш ли се какво се е случило, че когато сме се скарали, ти отиди с приятелката си на бар, вместо да седнеш с мене, да поговорим, да разрешим проблема. Ти сещаш ли се какво си направила? Или пък, ти сещаш ли се какво си казала преди 1 година, когато сме се скарали? Сещаш ли се как ме обиди? Как каза, че съм такъв? Сещаш ли се? И по този начин те се опитват да ви накарат да се чувствате виновен за това, което се е случило преди доста време. И доста пъти сте се извинявали за тази ситуация. И доста пъти сте си обещавали, че ще спирате да говорите на тая тема. Но стане ли въпрос за скандал? Стане ли въпрос за това, че този човек не е прав? Той ще направи всичко възможно, за да спомене вашата грешка в миналото, за да ви накара да се чувствате гадно, тъжно, да си кажете, о, добре, извинявай, аз съм виновна. Това е номер 3. Той манипулира вашите действия. Когато ти каже, нека се разберем, аз ти казах така и така нататък. По този начин той се опитва да манипулира вашите действия. Как се случва това? Например, ти си във връзка и човека до тебе ти казва, ако наистина ме обичаш, ще направиш това. Той ти поставя ултиматум, за да постигне своето.
И ако му откажеш, той започва рязко да се отдръпва назаде и да създава драмата между вас. Тоест, ти не ме обичаш, щом не можеш да го направиш за мене, ти не ме обичаш, това е толкова важно за мене, а на тебе ти е толкова трудно да направиш това. Просто ми кажи, ти не ме обичаш. Той започва да създава максимално голяма драма, само и само пак да ви накара да се чувствате виновна, пак да кажете, ле, грешката е в мене. Толкова ли ми е трудно да направя нещо, което не искам? Аз го обичам, той ме обича, всичко е прекрасно. И доста често си задаваме въпроса как манипулаторите стават манипулатори. Това е доказано, че манипулатор става... Това се случва, когато има досег с манипулатор, т.е. с майка си, с баща си, с роднина, в училище, където и да е. Ако е имал допир до такива хора, той става манипулатор. И да не забравяме, че когато ние сме във връзка с манипулатор, ние ставаме манипулатори. А повярвайте ми колко е гадно и колко е отвратително да си манипулатор. Да манипулираш някой, да, става всичко е така, както си поискаме. Да, манипулираме хората, манипулираме техните чувства и се чувстваме на черешката на тортата, но повярвайте ми, ако манипулирате хората по грешния начин, това ви взима още повече от енергията, което естествено ви кара да се чувствате по-изтощен, по-гадно, по-тъжно. Нямате това щастие. И ако вие сте имали някоя ситуация с токсични хора, ми напишете долу в коментарите или напишете налично. Бих искала да чуя и вашите истории. Ако има нещо да ви помогна с нещо, да ви дам някой съвет. Дадох ви няколко начина как да определите, че този човек е токсичен, вампир, така нататък. Сега, вашето време да напуснете тези хора. Не ви трябват, повярвайте ми. Защото цялата тази хубава картинка е само във вашите мисли, само във вашата глава. Тези хора просто се възползват от вашата енергия. Те се възползват от това колко сте позитивен, позитивна, колко обичате живота. И те благодарение на вашата енергия те живеят. Защото буквално без вашата енергия те пак ще стоят така и ще се мъчат. Delete these хора. Делите ги тези хора, моля ви. И без тези хора ще видите колко е прекрасен живота ви, как ще имате енергия, как ще сте позитивна, усмихната. Затова, моля ви, не си струва да си хабете енергията с такива хора.